Със синьо знаме в нашите ръце. Здравейте, приятели, аз съм Венци и днес ще си говорим за това какво ни очаква утре в Крайова. Но преди да започнем към това, което ни очаква на терен, искам да кажа, че тези румънци, тези кретени ще бъдат размазани, ще бъдат прегазени, защото това, с което те излезнаха вчера като позиция относно феновете на Левски, показва страх. Те са се насрали. Много интересна тема. Преди да започнем към всичко, от ръководството на Университатия Крайова са изпратили изявление, че всички билети, закупени от българи, ще бъдат възстановени парите им. Така, както всеки знае, Левски е наказан да не продава билети за гостувания. Това обаче не отнема от правото на свободен гражданин да отиде на матч и да гледа любимият си отбор. Това в момента може да се тълкува като чиста дискриминация, защото аз мога да съм българин, да не съм фен на Левски, но да живея в Румъния и да отида да искам да гледам двубой между румънският шампион и българският шампион и те ще ми върнат парите само защото съм българин. Страх ви е и това си личи и утре това и на терена ще си проличи и ще бъдете смазани. Искам да обърна внимание, преди няколко минути излезна и новина от Утрас група на Крайова. Тук ще го и прочета. Здравей, братко, не е нужно да споменаваш моята група, просто искам момчетата от България, Левски, да знаят, че ние момчетата от Крайова нямаме никаква вина за случилото се. Причината са местните власти, по-точно полицията. Напротив, ние искахме момчетата от Утрас Левски да дойдат. Съмнявам се, че полицията просто се насрали от Крайова. Искам да обърна и друго внимание. Преди известно време играха Штутгарт и Young Boys. И Young Boys бяха наказани да бъдат без гостуваща агитка. Какво направиха домакините от Штутгарт? Отредиха специално сектор за гостуващата агитка на Young Boys и им дадоха да присъстват на двубоя там. Така че, уважаеми зрители, можеше това да се случи и сега. Както и да е. Какво да очакваме от Левски в утрешният двубой? Пресконференцията на Хулио Веласкес бе изключително интересна и единственото нещо, върху което, всъщност те са две неща, върху които искам да наблегна, са това, че той каза, че ние отиваме за победа и за добра игра и добър резултат, а не отиваме там да се класираме. Значи има много различни. Това са две много различни неща. Да отидеш там да се класираш означава да отидеш просто с целта да се класираш и нищо друго. Обаче да отидеш там за победа означава, че настройката на отбора е изключително позитивна и агресивна. Връщам се назад 4 години, когато победихме Палко в първия двубой и се чудихме. Левски с каква настройка ще излезе, дали ще се защитава, дали ако излезе така ще успее да задържи предината си от 2 гола. И какво направи Левски? Левски излезе на преса и тотално шокира гърците. Смятам, че Левски ще направи същото сега. Левски няма да излезе да се защитава. Очака се, разбира се, тежък домакински натиск. И аз лично смятам, че ако първите 15 минути Левски успее да задържи противника без да допусне гол, ще бъде успешен крайният резултат в срещата за нас. Сега, с какво Левски е много добър? Левски е много добър с това да успее да си вземе топката и да контролира темпото на играта. Разбира се, срещу отбор като Крайова това няма как да се получи през всичките 90 минути. Видя се в София, още повече и на гостуването. Но това, което Левски направи срещу Крайова, бе да излезе още от първата минута и се видя с много директни пасове, най-вече от Сержиньо към Рейналдо, как Левски се възползва от бавната защита на Крайова. Смятам, че това ще бъде големият кост на Левски в момента. Другото, върху което акцентирам от пресконференцията на Хулио Веласкес. Той заяви, след въпрос зададен, който бе: играе ли Крайова по един и същи начин като домакин и като гост? Виждате ли някакви разлики? Хулио Веласкес каза: не виждам особено големи разлики. Следователно, Крайова ще играе с изнесена защитна линия напред, ще опита да търси попадението още от начало, което ще отваря пространства в защита, които Левски трябва да успее да ги реализира в попадения. Така, първо в истински положения, след което ще преминем и към попаденията и ефективността в завършващата фаза. Но не смятам, че Левски ще излезе с нагласта да се защитава. Левски натрупа опит. Това с опита, че Крайова бил много опитен отбор. Окей. Може и така да е, но защо Левски да не е опитен отбор? Какви двубои изигра Левски миналата година? Започна с двубой срещу Апоел Бершева. Сериозен отбор с опит, Левски си го взе. И то след като губеше в даден етап от сблъсъка. Какво направи Бершева? Стана шампион. След това отиде игра с Брага, които стигнаха полуфинал в Лига Европа. Два много тежки сблъсъка с Брага. Левски показва, че може да бъде изключително стойностен отбор срещу такъв и като домакин, и като гост. Изключително дисциплиниран. И няма глуха защита. Левски игра футбол. И то с какъв състав в сравнение с сега? Сегашния състав на Левски на хартия, и не само на хартия, но тук говорим на хартия, за да не влизаме в детайли, е поне 5 пъти по-добър. Продължаваме. Сабах.
шампионът на Азербайджан сега, с сериозна преднина пред предишният хегемон Карабах. След което отиваме на АЗ Алкмар. Това са ти едни 4 съперника, които са изключително тежки. Изключително тежки съперники, от които Левски е натрупал опит. С същия треньор и с горе-долу същото ядро. Евертон Бала, Майкон, Кристиян Димитров, Светослав Вуцов, Алдаир, ако не се лъжи и Камдем също. Мазир Сола се включи. Достатъчно футболисти има от тогава, които са наясно с какво представляват гостуванията на тежък съперник. Следователно очаквам Левски да излезне и да играе не защитно, а да търси гола и да търси победата. И ако Левски излезе с тази настройка, ще го направи, защото Левски е по-добрият отбор. И това се видя. По-опасен е в атака. Има много добра халфова линия. Левски много добре умее да контролира играта в халфовата линия. Сега се видя колко важни бяха попълненията му Барик и Сержиньо. Сержиньо просто страхотен е. Страхотен е и в офанзивен, и в дефанзивен план. Страхотен бокс-то-бокс, който има брутално пронизващо подаване, с което той просто разсича линиите. И това ще бъде ключовото в този двубой. Борас е истинска машина, която ще бъде и напред и назад. Просто се надяваме се Евертон Бала да има ден, защото Евертон Бала е изпаднал в мини дупка, лично според мен. Аз винаги съм смятал, че той не е от най-постоянните футболисти. Даже бих казал, че има повече слаби двубои срещу силните съперници, отколкото силни двубои. И се надявам обаче сега крайно време да избухне и да вкара първото си попадение за сезона. Евертон Бала. Така че наистина разчитаме на него, разчитаме на Рейналдо да е в блясъка, който той показва от началото на сезона. Сержиньо също, Борас, Окофлек, всички трябва да са на висота. Абсолютно всички, най-вече и защитата. Виждат се пропуски в защитата, в концентрацията, може би не чак толкова добра постройка. Но това, което Университатия Крайова в крайна сметка създаде, не бе толкова много. Те създадоха горе-долу едно или две положения само, които те си изработиха, и те дори не бяха положения, които ние изработвахме, чисто като изграждане на атаката спрямо движение и комбинативност. Така че от тази гледна точка не мисля, че Крайова е някакво страшилище. Ще видим колко домакинската подкрепа ще им окаже влияние, но нека не забравяме. Допуснаха 5 гола от Динамо Букурещ в неделя. Или в събота, съжалявам. Колкото и да си играли с резервите. Колкото и да си казват, няма значение. Този матч го жертваме 3 точки, ще ги наваксаме. Това няма такова нещо. Това остава тук в главите. Това остава тук в главите и цялото това напрежение и факта, че от ръководството им излизат с това, че ще връщат парите за феновете на Левски, говори, че вътре в самия клуб има енергия, която е негативна. Страх ги е. Има нещо, което много са притеснени. Влезнах да чета коментари от феновете. Не изглеждат никак добре нещата за тях. Да, разбира се, подкрепят ги. Голяма част от тях се казват, както и да е случило се това. Най-важният мач обаче предстои. Обаче има много такива, които са на другото дередже. И това просто говори за енергията в клуба. А пък контраст на това е енергията в Левски. И всичко, което се случва в самият клуб последните 2-3 години, начинът, по който се работи. За което абсолютно шапки долу за ръководството на Левски. Страхотно наистина. Вярвам в Хулио Веласкес. Смятам, че той е най-добрият треньор по отношение адаптивност, от както аз гледам футбол, което е 2007 година горе-долу. Поне спрямо това, разбира се, най-вероятно ще стане най-добрият треньор като цяло, защото той най-добре умее да проучва съперниците си и най-добре умее да се адаптира в течение на двубоя. Смените, които той прави, просто никога няма грешка. Вие през годините сме имали много треньори, които постоянно се оплакваме защо толкова късно пускат смените, защо прави такива смени, защо не прави ротации. Сега няма такова нещо. Да, факт е, че скамейката е по-дълга, но все пак. Хулио Веласкес показва и, че с вътрешните рокади и с тайминга на смените, които прави, той изучава изключително добре моментното състояние на двубоят, който се играе, и съперника си. Следователно вярвам много в него. Няма нужда да говорим за какво е след това, защото единственият фокус е срещу Крайова. Напрежението ще е изцяло върху тях, защото загуба с 5-1, загуба в първия двубой, които те бяха и шардисани. Първите 20 минути то се видя колко уплашени бяха, но пък могат да играят футбол, могат да държат топката. Въпреки това, Левски показва, че е по-добрият отбор и просто късмет, че не вкарахме повече голове. Смятам, че тези положения ще ги има отново и просто Левски трябва да ги реализира. А Левски може да ги реализира. И имаме един футболист, който може да го прави, Евертон Бала, така че силно се надявам това да е неговият първи силен двубой за сезона. Все пак той е един от лидерите на отбора, един от най-опитните футболисти в сегашният състав и трябва да разчитаме на него. Алдаир и Майкон ще имат много важна роля, защото Крайова играе с 5 защитници в отбрана, но с 3 в атака и 2 халфбека, които са много активни
По-скоро десният е много активен, костариканецът, забравихме името, докато от лявото крило разчитат на Байрам, който, честно казвам, не знам каква е ситуацията там, защото там се говори, че вече е спазарен за Андерлехт, но чакат да свърши сблъсъка с Левски, за да го продадат. Но се видя как Борас беше винаги се притичваше на помощ на Елдеир и дублираше Елдеир да помага срещу Байрам, който наистина е много добър футболист. Страхотен контрол на топката има и много самочувствие има в този футболист. Но отдясно Майкон не бе толкова атакуващо настроен в първия двубой, именно заради пък костариканецът, който показа изключително добра игра. И това показва колко добре Хулио Веласкес разчита опонента си. Това са инструкциите му. Знаете Майкон колко офанзивен футболист е. В този матч не беше така, защото знае опасността каква е. В случай, че се загуби топката и има опасна контратака. Което се случи веднъж и се наложи Евертон Бала да покрива Майкон и това беше и спасяването на Вуцов, може би вторият най-опасен шанс за Крайова в целия двубой. Едно центриране и дойде футболист от втора града, Евертон Бала стоеше статичен, чакаше топката да дойде, защото го нямаше Майкон той да го покрива там и стана опасна ситуация. Това беше единствена ситуация, в която Майкон бе излезъл напред и те се възползваха. Спрямо това не бива да очакваме Майкон да се впуска напред, той ще стои по-отзад. Елдеир беше доста по-активен напред, което ме изненада, но той имаше страхотен двубой. Надявам се сега да има също. Проблемът при Елдеир понякога е, че се изкарва глупави жълти картони за нищо. Много пъти се е случвало. Дори да не заслужава да получи картон, пак го получава, защото се оказва в някакво спречкване, както стана и сега. Бековете ще имат изключително важна роля да стоят компактни, да могат да опазват тези опасни атаки на Крайова по крилата, защото те атакуват много през крилата. Другото, просто Левски на контратаки с Борас, Сержиньо могат много бързо да изкарат топката и да я разпределят напред, така че това смятам, че Левски ще прави. И ще бъде успешно, но със сигурност Левски няма да излезе да се защитава от самото начало с такава нагласа. Да, може да излезне и да бъде отборът, който ще стои повече в собствената си половина, но със сигурност няма да бъде много изнесен назад, а ще опита да държи топката. Стискаме палци, моята прогноза е 1-1. Няма да бъде 1-2, както ми се иска, защото просто като гости трудно печелим. Но пък ако 1-1 си мисля, че те ще излезат прекалено ва-банк в атака и ще имаме една контратака, която трябва да я реализираме. Надявам се. Не знам. Казвам 1-1 обаче. Това е моята прогноза. Напишете в коментарите какво мислите вие за предстоящия двубой. Ще го гледаме на лайв утре с брат ми. Той ще го в YouTube и в TikTok, така че нямам търпение да се видим. Само сините, лайк, subscribe, share и Самолевски, шампион.